Это да се прибере на место, ќе такоеме тортата, ќе посрещнем. Само барабани, стоп! Благодарим на оркестъра. Ќе посрещнем тортата на младоженците и да се направи малко. Субрете място за тортата! Субрете място за тортата! Ангеле, дръпте се, ангеле, ангеле! Чакай, чакай, не стане! Чакай, кръстика трябва да си плати, чакай! Чакай, чакай! Трябва да плаща кръстика! Кръстика трябва да плаща! Кръстика трябва да си плати тортата! Аз ти плати торта, кръстика. Кръстика, кръстика. Валентино, не ли ще плати? Вземай, вземай торта, вземай! Вземай ти торта! We'll be right back.
tus mentes, amaneste. Bravos, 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 bravos. Bravos de Crestica e Crestica ta. Gorcivo, Gorcivo, Gorcivo. Bravos, bravos. Булката и зетя. Апостоменти за, за булката и зетя. Браузо е кръстник, браузо е, брауз. Кое? Bastır bir gayda. Bütün millete gelsin. Haydi gayda. Thank you.
Haydi kırıstıkla kırıstıkla 304 kavala. Haydi kaval köçek. Седни по местата, ще се почва да раяне. Ту няма как. Трябва да се глубяваме. Щем ли, щем, трябва да се глубяваме. Да може после да има за игра много време. Не оставяме да раянето. Накрая няма игра, няма нищо. Те. Така, малко децата, ако могат да направят малко място, и някой, ако е станал без порция, ако е станал нещо, което не му се сервира, да се обади. Някой път случват се тези работи. Не искаме да няма наситни хора. Те ще минат, че ги раздават, няма проблеми, сиритерите ще ги раздават. Да. Започваме с кръстника, така ли? А, Рашко. Така, кръстник, гласи са първия си три. Най-много трябва да глубяваме тебе. Знаете какво да свирите, Мариане, що ще почва да налява. И оркестъра при кръстника, ако обича. Така направете, че и камерата да е на удобно място. Селена, Селена, дядо, обърни се към мене. Селена. Сто. Двеста. Триста. Четиристотин. Емиле. Петстотин. Шестстотин. Седемстотин. Осемстотин. Деветстотин. Хиляда. Музиката е един хубав кючек.
Kako ti ska krstika, nisam mislim. Четиристотин, петстотин, шестотин, седемстотин, осемстотин, деветстотин, две хиляди, две и сто, две и триста, две и четиристотин, две и петстотин, две и шестотин, две и седемстотин, две и осемстотин, две и деветстотин, три, три и сто, 3200 и 300 и 400 и 500 и 600 и 700 и 800 и 900 4 стига бе. Ти казвай Косо. Казвай Батурич, казвай. Иди Радановски ки чекам, брат. Четири сто, четири двеста, четири триста, четири четиристотин, четири петстотин и шестотин и седемстотин и осемстотин и деветстотин. Пет! Пет хиляди лева от кръстика да е жив и здрав! Така, Амари фирма Ембари. Айде, Савидар. Амари фирма Ембари. Оборотна каритета по цело свето пирела романе Амари фирма под пари Амари фирма си в пари оборотна шу каритета по цело свето Amari firma o pari. Yes.
yansa yansa me pranese varvalo. Yansa yansa me pranese uzuralo. Yansa yansa me pranese varvalo. Yansa yansa me pranese uzuralo. Oh, siga. Може ли малко да освободите дядо тук, само Селена да остане? Сега да доди Мича със семейството, защото бърза жената. Мича със цялото семейство да доди. Да заповяда Мича със семейството си за посрещането един кичек. Той върне, ти върне, аз всичките мога да гледам. Добре, откакай Мича 100 лева, да е жива и здрава. Кичека продължава. Дете. Чакай малко, за всичките горбачи поздравява един хубав кичек за горбачиите. Един хубав кичек. Пожелавам. Нямаш още ред, ма. Кажи на мене. 6 без 10. Той е най-оборотният зет. Ганди идва. 150 от Румен. Да е жив и здрав. Кака Ганди. Ще има Виена, кючек. Виена. 50? Тей. 50 ли от Кака Ганди да е жива и здрава? Един виенски кючек. Виена, Виена. Айде вакалам. Кака си мина наред, гледам. А, ще има белгийски, да.
Ако има евро, ще има белгийски. Те. 20, 40, 60, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150. Да са живи и здрави и поздравяваме момчетата им от Белгия с един белгийски кючек. Здрави да им даде. Така, Сержане, тука ли си? Айде, брат ми, ти си на хаспела. Чакай, аз не съм искал пари, бе. Аз питам, кой ще играеш? Те ли? Добре. Добре, Сержане, давай моето момче. 100, 200, 300. Еми, кажи ми, бе, аз чакам. Кажи, ма, Бони. От Бони е на песен ли диска, мама, няма я? Какво искаш? Кючек за сужука? Какъв кючек? Кючека пражола. Петстотин, шестстотин, седемстотин, осемстотин, да е жив и здрав, да е жив и здрав семейството му, Сержан, Сулева, Сулева Чожум, най-добрия ни зет, най-кроткия го знай, мама, не се знай, какво излиза от него. Кажи. Айде, дай! Бончо и моя сват Пайчо. Моя сват Пайчо и Бончо да заповядат. Добре, искат да си дадат подаръка, че имат проблеми. От Батак, лелята на Йоско, 100, 200, да са живи и здрави. Някаква поръчка, нещо? Няма. Добре, добре. Да са живи и здрави. Така, сега почваме с моя зет Бончо и моя сват Пайчо. Така, имаме от чужбина момчета, деца пратили пари. Първо почваме с тях. От Севдалинчо. От нашия Севдалинчо, 150 евро от Севдалинчо, да е жив и здрав. Данчо. Данчо. Да, на тишка Данчето, 100 евро, да е жив и здрав. От нашия приятел Чорката, Вуйчо, Вуйчичо на младоженеца, 250 евро, да е жив и здрав. Ама чакайте, за моя приятел Чорката
Și am poste și ai mă, dar mă vrâncă. E din hubăv chiucec, am apave. Tu ești specialul ză Ciuciu Ciorca ta. Eu sunt un buzră. Paiciu iscren 200 euro, de aici fi zdrav. Pisetul, pisetul. Idi cu băbki cechi za nego. Bonciu 100 200 300 400 500 така, кажи Бончо. Ваша нова мелодия, нова песен. Poste să slimăm. 600, 700, 800, 900, 1000 de zi zdrav, mă zet. Така. Иди хубав кючек, ама оригинален, Мариане. Иди хубав оригинален кючек. Живи и здрав, Доди. Винаги ще са живи и здрави, винаги сте край тебе и винаги вашата фирма ще е най-голяма. Дай на Бонч, дай на Бонч, той се оправи. Добре. Сега, от брат му Ивайло на Йосиф, брат му нямаш как да дойде, трябваш да смени баща си. И така, 200 лева брат му му праща от Ивайло. За Ивайло един кючек, специално. Браво!
заедно со свата. 300, 400, 500, 600, 700 леа от свата да е жив и здрав, който е баща на Йоско. Същия кючек да продължава. Тяжко, моето момче иска да се прибере. Така. Сто лева. 140. 160. 180 лева от моето момче да е жив и здрав. Така ли съм, моето момче? Не съм ги обърнал. Един кючек, хубав. Яшко, какъв да бъде? Чакай. Нещо от гедани, падари, мадари. Танти, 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 танти. Сега, няма всеки да идва да ме дърпа, ама аз искам, аз искам. Остете ме да се карам наред и хората чакат. Ади, ви сте вече последни, който ще ме дърпа, аз искам, аз искам. Да. Понеже забравих парите вкъщи. Е, кой да направим, като си забравила? Ти вари банкомата, има тук банкомат. А, те, нашия зет Гутю и моето врачетка, шето изпратиха 100 евро да са живи и здрави. Един хубав кичек. Сливенски. Извинявай, не ти знам името. Ще ме извини. А е вас от Радано, нали? Полски трън беше. 50 евро дарява. 100 евро дарява да е жив и здрав. Какво искаш, мой тук? Давай, кючека. Бръчета на Вулката, 200 лева. Вуйчо, а къв бръчет? Вуйчо, аз се обърках, извинай. Е, от бръчета на Вулката, 150 лева. Какъв кива? Айде, Радановски, бе. Давай, падари, мадари там, какво отпадне. 150 лева от бръчетката, да са живи и здрави. Никой
няма да идва вече. Аз искам, аз искам, аз те не мога си видя кой минал, кой не е минал. До тука беше. Те да дойдат брече на Петю, там са сватци, цялата маса да заповядат тука и ки чека едно посрещване на тях. От брачера Дашунко, да е жив и здрав. Кажи, браче, ани, Веска, Веска, какъв кичек, един бавен кичек, хубав. И поздраваше за Германия. Левски кичек, Левски. Специално за Личко. Брачет, Иванчо, ела, ела, той докато съгласи, ела. Ти ела. Той ще има да съгласи сега, ела. Така. Брачера Иванчо, 50. 100. Да е жив и здрав. Какъв кичек? Един бавен кичек, хайде, давай. Иванчовото тук са 100. 150. 170 да е жив и здрав. Дурант, вили сте? Добре, моето момче. Айде, моето момче, ела така. Е, ще го искаме, как? Ама без пари, кажи поздрав, няма. Айде, моето момче. 50. Дурант, всички тя го правят, те, той никой няма мини. Да, още 50 тогава. Още 50. Още 50 и давай. Давай, продължай. Чакай, чакай сега. Ти няма командваш мене. Чули? А. И 30, и 50, и 70. Още продължава кичека пак. Минчо, Мустахота, цялата маса да заповядат. Кондо, айде, лай, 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 лай.
Ела Кондио, ела, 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 тебе-то вика. Али, ела ти взем парите. Те, той спечели 16 000 лева вчера от машинките. Чакай да ми коша статка сега. 100! 200! 300! Кондио Къвкичек! Кларентиста, каза най-си добрия кичек твоя, който спозна. Сега пак ги избивай. Така. Да, Гошо каза, ако не играе мистерия, няма му панни. Така. Аз съм... Али сега освободете тук терена, ако обичате. Комшо! Комшо, комшо! Заповядай, комшо! Така. Аз съм тя до ходилия. Да. Чакайте малко, че няма да мога да видя. А. Те, 100 от комшията. Колегата Зидар. Да, колегата Зидар вика. 100 лева от комшията. Чакай, комшиката ще обади. Един кичек специално за младоженците да се здрави. Ама аз искам един специално пък за тебе. Един бърз първо тогас. Айде, един бърз кичек. Да. Комшиите, продължава, до тук 100 лева, 150, кичека китара, айде бакало! Айде бакало, айде! Сто и седемдесе, 180, 200, да е жив и здрав комшията, поздравя да са живи и здрави младоженците. И 150 лева от нашата шеринка, да е жива и здрава. Сега баженак му или готов? Добре. Така, да доди цялата фамилия на Белката и на Бомбата. Един оригинален кючек. Бизнесмен. Кючека бизнесмен. Кючека бизнесмен. Ще ги изпратим след малко. Така, от кого почваме? От Зетя. От Зетя почваме. 100, 200, да е жив и здрав Зетя и семейството му.
Сега, бомбата идва, бомбажията. Бомба, бомба. Най-големия свара жи, етос. Етос от сварата ги взима с нощи. Güvey, şimdi bak şimdi ne diyorum sana. Güvey, sabiraşı parı za svara, nali? A taka. Ama kat sa sa zberem, samo da ta çuye ki nemaş parı. Ha, samo da ta çuye. Ne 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 ne, aç igre. Aç igre i dam parı 50, 50 za 70. Ama to je dava 100 za 200 već. Добре, давай сега, да видим. 50! 50 на тъмно дава. 100 притъмнява. И 150 слага на карта. Добре, три пъти се дига. Айди 200 да станат, айди. 200 да е жив и здрав. Един хубав кичек за него. Калоянчо, зетя. Зетя Калоянчо. 100. Най-добрия жамжия. Най-добрия работник. Да е жив и здрав. Кажи, моето момче, какъв кючек да ти направим на тебе? А? Нещо хубав кючек искам. Хубав барен кючек. Белката. Селю, селю! Да, той го фана вече. 50. 100. 150. 200 да са живи и здрави. Певеца, певеца да доде, айди. Един поздрав за Гошо. Специално. А, добре. С най-добрата фирма Sovinor. Специално за Гошо. Най-добрата фирма на Гошо е. Най-добрата фирма, най-добрата фирма, първи номерни е сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, Томши момчета са колегите, да не ви разправям за колежките. Оооо! След малко пак ще продължим за Гошо. За Гошо пак ще продължим след малко. Така, сега да се гласи... Да, емрата, бодито, там цялата маса. И моя син Северин, да. Един хубав кичек за тях. Айде. Почваме първо. Темрата ли? Айде. Айде, моето момче. 50. Чакай. 100 ли са? 200 лева да са живи и здрави. Така. Кой следващия?
Боди ту. 100. 150. 200. Да са живи и здрави, ки чека да продължава. Кларнета! Син, моето семейство, 100, 200, 300 лева от моето семейство, един хубав кичек. Данчо на набора личито. 50. 100. 150. 200. 250. 270. 290. 300 лева. Да са живи и здрави. Данил, какъв кичек, моето момче? Айде, един хубав кичек, пак, хванете.